Мамо, честит 8 март! Моята майка е най-грижовната света. Мама е най-добричка. Моята майка е слънце. Мамо, честит 8 март! Моята майка е добричка. Мамо, много те обичам. Моята майка е най-добричка. Мамо, честит 8 март! Моята майка е много смешна. Моята майка е много работлива и грижовна. Мамо, честит 8 март! Аз съм Мари и съм на 7 години. Моята майка е най-добричка, най-красива, най-работна, най-грижовна. Честит празник, мила мамо! Много, много те обичам! Мамо, честит 8 март! Моята мама е най-ценна. Моята мама е най-ценна. Аз съм Еви. На 5 годинки моята мама е най-ценна. И много я обичам. И е много златна за мен. И никога няма да изпускам от очи. Няма повече да ядосам. Мамо, честит 8 март! Моята майка е най-милото същество. Толкова нежна и топла, че направо много хубаво мирише по вратлето. Аз много си я обичам, защото тя е мила и спокойна. Радио Фемили!